Хотелиерът Силвия Кьосева пробяга разстояние от 400 км от най-северната точка на българското Черноморие до Ранкулак до най-южната Резово. Инициативата е под надслова Едно море, а целта е да се покаже красотата на родното Черноморие и да се популяризира идеята за спортен туризъм. Ами, всичко тръгна от моето желание да избягам Черноморието. Исках просто да видя всичко, аз да го разгледам, после споделих тук-там моята идея, помолих нали, за помощ да ми направят трак и всеки се увлече, оказа се нещо, което си е чакало времето, тлело е там и просто аз така малко дигнах по хлопака и явно се случи. По време на пробега Силвия и нейният екип изминават по над 65 км дневно. Тя предпочита маршрутът и да минава далеч от главните пътища. Насякъде страшно красиво, никъде не е презастроено, никъде не е мръсно. Аз чаках много сметища, например. Нали, защото казах, че обективно ще прекрасно е. Хората са супер гостоприемни, супер отворени. Силвия получи широка подкрепа от различни неправителствени организации и общини. Кметът на Приморско Иван Гайков заедно с 30 колоездачи от града изпратиха младата жена до границата с община Царево. За нас бе радостен факт, че маршрута минава от тук, тъй като ние съвместно с община Царево планираме развитието на няколко маршрута, които да могат да участват в различни маратони и нашия регион, Южното Черноморие, да се популяризира с неговите природни дарености и богатства. Кметът на Царево Марин Киров посрещна Силвия на моста на реката Караагач и пробяга с нея разстоянието до общинския град, за да подкрепи каузата. На първо място споделяме целта на инициативата да покажем красотата на цялото Черноморие, да не се делим на северно-южно Черноморие, да промотираме Черноморието като обща дестинация за отдих и туризъм. На следващо място на територията на община Царево ежегодно се провеждат множество спортни състезания, свързани с колоездене и с бягане. Имаме маратон в Синеморец, така че решението не беше спонтанно, беше съвсем закономерно. Силвия се надява нейната кауза да бъде разпространена и българското Черноморие да се превърне в желана дестинация за родни и чужди туристи.